Когато се ожених за моята жена 85-та година, нейният баща беше часовникар. И 86-та година започнах да се уча при него, почва се от будилниците. 87-ма година ме приеха в Здравко Чампоев. Това е за местна промишленост и битови услуги. Такъв беше закона. Трябва някой да се пенсионира, да се освободи място и да влезеш. Трудното, по-сложните часовници са по-трудни за работа, като имат повече стрелкички малки, хронографите, които са по-сложните часовници, по-трудно се правят, но часовникарството трябва да не бързаш, просто правиш нещата лека по лека и те се случват. Това е разглобен джобен часовник. Това нещо е основата на часовника, върху която се градят другите части. Това е барабана с пружината. Това е баскията, която хваща барабана. Това е баскията на ангренажа, която хваща трите колеленца, средно, посредно, секундно. Това е баскията на анкърно колело, което е стоманено. След анкърното колело идва анкъра и баскията на анкъра. И най-накрая е баланса на часовника, който е с баскията си. Това е основно и вече има циферблат, което има часово, има часово колело, което държи часовата стрелка. Минутната стрелка се държи от това нещо, което се казва карамфил. Вече има трансмисионни колеленца, които са за свиряването на часовника и ремонтарни колеленца, които са за навиването на часовника. Едното е барабанно за свиряването, другото е за навиването. И това е надбарабанно колело, което навива часовника и задържа да не се разви пружината. И когато самия баланс има спирала, тая спирала, колкото я удължаваме, толкова се изостава часовника. Колкото по-я намаляваме, по-избързва часовника. Но това за тая цел си има стенд. След като разглобим един часовник, има различни начини за промивка. Аз работя с екстракционен бензин. От едно време така си работя и всичко ръчно се прави. Накисвам самите части в бензина, едно по едно ги изчиствам с четка. Трябва да сваля старото масло, което е. Тогава, като го свалиш, се оглеждат, ако трябва нещо да се шлайфа тоси, ако трябва да се подмени нещо, се сменя. И след като го промия, започвам да го сглобявам. Значи, при сглобяването вече се слага ново масло. И след това се центрова часовника. Най-финното е да оправиш, да кажем, спиралата на баланса. Тя е много финна, тя се свива, отпуска, свива, отпуска. Това нещо не трябва да се опират обороти, защото опират ли се и веднага ще даде разлика в вървението на часовника. Основните инструменти той са лупа, отверки, пенсети. Има си за шлайфане, има си арканзаси, да, има си пилички. Изключително важно е в часовникарския занаят инструментите да са на ниво или заточени, направени както трябва да бъдеш, като хваниш самата част, да я държиш. И за тая цел се точат на камък. Отверките също се точат. Трябва да е равно долу. Тук стоят маслата. Това е масло за дамски часовници. Това е масло за мъжки часовници, масло за джобни часовници и масло за будилници.
Ние сега работим джобен часовник, така че тия ги затваряме и ще си вземаме масло с маслёнката, която е, я топим. Тя е със специален профил отпреди и нанасяме върху камъните. Колкото повече камъка има един часовник, толкова по-дълъг живот има самия часовник. Камъните просто, това са лагери, които не се износват. Червените рубинени камъчета. Едно времешните джобни турски часовници бяха с естествени рубини направени, докато сегашните са синтетични, но те са със същото качество пак. След като почисти, смазиш часовника или му направиш профилактика, го слагаш на този стенд, който е виброграф, и той ти показва дали на двете страни баланса отчита еднакво вървение, дали изостава, дали избързва. В общи линии дясната ръка на часовникаря това нещо. Абсолютно като кардиограф, като електрокардиограф, само че на часовници, не на сърце. Включваме вибрографа. И гледаме. Бързва лекичко, ще трябва да бутнем регулатора, за да го върнем назад. Часовника е бижуто на мъжа. То мъжа се познава по часовника и по обувките. Това е. Занаята ще го има винаги, докато има часовници, деца кал. Един механичен часовник може да изкара векове наред. Нали, щом се грижиш за него и го пазиш, докато сегашните кварцови часовници, електронните часовници, това са часовници за 10-20 години. Работи 200 години и гарантирам, че още толкова ще работи.